Добър вечер на всички. Изключително ми е приятно, че тази вечер пак сме заедно и ще си говорим за нов и различен начин да бъдем здрави с клетъчна храна от кафеви водорасли, без да ползваме лекарства, без да ползваме личния лекар, без да ползваме скъпи специалисти и скъпи изследвания. Просто кафевите водорасли са чудото на 21 век, които наистина ще спасят човечеството от всички болести, ако им се доверят, разбира се. Който остане до края на презентацията, ще чуе и резултати от наши клиенти и партньори, които ще споделят пред какво са минали, ще разкажат тяхната история и как Вертера им е помогнала да се избавят от всички здравословни проблеми и сега да се радват на качествен живот. Продуктите, за които ще си говорим, не са за болни хора, но помагат и за болни хора. Най-добрият начин е превенцията. Винаги съм казвала, че най-скъпата превенция е по-евтина от най-евтиното лечение. Затова, когато сме осъзнати, че здравето е в нашите ръце и предприемем действия за поддържане на нашето здраве, ние можем да се радваме на здраве, на енергия, на тонус, на живот без болка и на 70, и на 80, и на 90 години. А какво по-хубаво от това всъщност да сме здрави, да остаряваме здрави и да се радваме на екстрите от живота. Скоро ми попадна във Фейсбук една сентенция. Хората имат хиляди проблеми, но появи ли се здравословен проблем, проблема става един единствен. И наистина много ми хареса това, защото когато имаме здравословен проблем, всички други проблеми изчезват. Затова нека да направим така, че да нямаме здравословни проблеми и вярвам, че тази вечер ще чуете нов и различен начин да бъдем здрави, така че да остаряваме здрави, енергични и млади. Нека първо да ви се представя за тези, които не ме познават. Аз се казвам Гюлнас Ешрефова, от Варна съм и вече 7 години съм част от тази компания. И в самото начало, когато ме запознаха с тези продукти, аз реагирах като всеки човек, като казах, има толкова много продукти на пазара и всеки си хвали своите продукти, за това не ме интересува. Просто бях категорична, аз по характер съм се такава директна, казвам каквото мисля. И категорична бях, че не искам да чувам за тези продукти, но нещо отвътре така ме накара да полюбопитствам и попитах, нали, добре, какви резултати имате вие? И тогава всъщност мен ме грабнаха резултатите и си казах, окей, ще дам шанси на тези продукти да видим дали ще заработят за мен. Защото когато чуваме суперлативи за нещо, винаги си задаваме въпроса, окей, всичко е много прекрасно, но това дали ще заработи и за мен? И как да разберем обаче, като дадем шанс на продуктите да заработят за нас. Иначе няма как да разберем с четене, гледане, слушане и така нататък, но наистина резултатите ни мотивират да дадем шанс на Вертера, защото това ни кара да вярваме, че наистина, щом са помогнали на хиляди хора, защо да не помогнат и на мен. Затова останете до края, за да чуете резултати от наши приятели, клиенти и партньори. Всички знаем, ние се раждаме да бъдем, ние сме родени да бъдем здрави, т.е. ние се раждаме здрави и сме родени да бъдем здрави. Но какво се случва в нашия път? Защо губим синхрона и баланса в нашия организъм и защо всъщност се появяват болестите? Знаете ли, че в нашия организъм има една система, която се казва хомеостаза, която поддържа баланса в нашия организъм, и хомеостазата е много по-добре знае и от най-добрия специалист къде са всъщност нашите пукнатини или нашите проблеми, и точно там се грижи и възстановява организма.
Затова продуктите на Вертера хранят и поддържат нашата хомеостаза, т.е. поддържат баланса в нашия организъм. И защо всъщност се появяват проблемите? Защото все повече въздуха е замърсен, все повече водата е замърсена, храната е изключително а, не заредена с полезни вещества и хората все повече посягат към бързото хранене, към замразените, консервираните храни. Тоест, не обръщаме внимание на храната, която консумираме, и всичко това всъщност довежда до проблеми в нашето здраве. Също не е за пренебрегване и начина ни на живот. Стреса, ежедневието ни, всичко това оказва влияние върху нашето здраве и това довежда всъщност до здравословни проблеми. Но, знаете ли, организма ни подсказва, когато нещо не е наред в нас. Вика за помощ, но безгласно вика и дава различни реакции на тялото, с които тялото ни подсказва, че има някакъв дисбаланс в организма и ние трябва да предприемем действия. Но, както казах, забързаното ежедневие, стреса, всичко това ни отклонява от тези сигнали и ние не им обръщаме внимание. И вариантите са два. Или да живеем по този начин и в един момент, когато ножа опре до кокала, тогава всъщност да обърнем внимание на нашето здраве, или да вземем мерки още в самото начало, така че да не ни се влоши състоянието. Какви мерки можем да вземем? Как да противодействаме на тези неблагоприятни фактори? Чрез максимално задействане на системата на вътрешно саморегулиране на организма. Знаете ли, нашето тяло е много умна машина и когато има всички ресурси, тя се самовъзстановява. Но когато липсват тези ресурси, когато организма ни е задръстен с токсини, когато имаме дефицити от микро и макроелементи, тогава всъщност организма блокира и не може да се самовъзстанови. Но когато ние подадем на нашия организъм правилната храна, тогава всъщност се активира този процес на самовъзстановяване и нашето тяло е уникален механизъм, който е в състояние да възстанови собствения си вътрешен баланс и здраве. И този механизъм се нарича хомеостаза. Това е нашата вътрешна система, която поддържа баланса на всички наши системи. И когато нашите системи са в баланс, тогава ние се радваме на добро здраве. Вертера е хранене с водорасли за поддържане на хомеостазата на човека и когато хомеостазата ни е в баланс, ние се радваме на здраве, ние се радваме на красота, ние се радваме и на дълголетие и не си казваме, когато нещо не боли, то е от възрастта. Защото най-често хората така се самоуспокояват. Боли ги кръста, то е от възрастта. Имаш високо кръвно, то от възрастта. Имаш диабет, то от възрастта. Повярвайте ми, нищо не е от възрастта. Всичко е от това, че баланса в организма е нарушен, че организма ни е задръстен с токсини, организма ни има дефицити от микро и макроелементи и така всъщност се е стопирал процеса на самовъзстановяване на организма. Когато се активира този процес на самовъзстановяване или регенерация на клетката, тогава ние сме жизнени, енергични и на 70, и на 80, и на 100 години. Затова всички от вас, от нас, които ползваме продуктите, аз вярвам, че ще живеем до 100 години и то в такъв енергиен ресурс и в добра форма. Нека да видим тайната на морските водорасли. Има изключително много видове кафеви водорасли, но ламинария и фукуса са едни от най-ценните с най-голямо богатство в съдържанието си.
Клетката на ламинарията и на фукуса съдържат повече от 140 полезни вещества, които са нужни на нашия организъм, и доказано е, че клетката на кафевите водорасли и нашата кръвна плазма са идентични или едно към едно, като махнем хлорофила. Всичко, от което има нужда нашата клетка, се съдържа в кафевите водорасли, и това ни дава всъщност спокойствието, че съществува едно растение или кафяво водорасло, което ни дава истинско здраве и ни дава всичко, абсолютно всичко, от което имаме нужда. Нека да видим, що е то ламинария. Ламинарията съществува повече от 100 милиона години под водата и изчиства нашето тяло или нашата клетка от всички вредни вещества. Това са шлаки, токсини, тежки метали, радиация. Изключително добре изчиства нашата клетка, така че да му даде основа за самовъзстановяване. Също покрива дефицита на йод. Ние живеем в район от дефицит на йод, а кафевите водорасли ни дават органичен йод, който всъщност захранва нашето тяло и излишното количество се извежда. Йода е изключително ценен елемент, който е нужен на нашето тяло, на нашия мозък, на нервната ни система, на ендокринната система, на млечната жлеза, на простатата, за всички процеси, които се осъществяват в нашето тяло. Затова йода е изключително ценен елемент и когато имаме дефицит, реално ние изпадаме или в депресия, или при по-възрастните деменция, Алцхаймер, при децата хиперактивни. Също дефицита на йод води до рак на млечната жлеза, рак на простатата. Изобщо йода е доста ценен елемент, който е нужен на нашия организъм, а единствено с кафевите водорасли ние получаваме органичен йод в предостатъчно количество. Знаем, че преди в зелените растения, броколи, спанак, имаше йод, както в зелените орехчета, но вече почвата толкова много е обедняла на полезни вещества, че количеството е толкова минимално, че не може да задоволи нуждите ни. Също ламинарията попълва недостига ни от 140 полезни вещества и всичко в органичен вид, което значи, че няма предозиране, няма натрупване, т.е. влиза продукта в нашето тяло, запълва дефицитите, излишното количество се извежда и затова няма опасност от предозиране, ако вземем по-голямо количество. Също комплексът от витамини, минерали и микроелементи няма аналози сред растенията на сушата. Водораслите растат в студени морета, в Бяло Северно море, Соловецки архипелаг, където почти през цялата година водата е замръзнала, само 2-3 месеца от годината водата не е заледена отгоре. И другото предимство на кафевите водорасли е, че те имат такава много твърда клетъчна обвивка и даже и да попаднат в замърсена вода с радиация, не поглъщат радиацията, защото тази твърда клетъчна обвивка стои като един защитен щит, който помага да не влязат вредните вещества в самата ламинария. Както казах, солевия състав на ламинарията е идентичен с човешката кръвна плазма и веществата в нея са програмирани в човешкия генетичен код и затова усвоемостта е изключително голяма. Технологията на обработката на кафевите водорасли е специална патентована технология, без химична, без термична обработка и усвоемостта е над 93%. Защото ако ние консумираме в прясно състояние кафеви водорасли, ние ще усвоим не повече от 8-15% от полезните вещества, които се съдържат в ламинарията. Както казах, ламинарията има много твърда клетъчна обвивка и затова ние нямаме ензим, който да разгради тази твърда клетъчна обвивка и да достигнем до
съдържанието на клетката и да достигнем до богатството на всички полезни вещества. И затова е много важна технологията, която всъщност е патентована от компания Вертера, и ние всъщност можем да усвоим абсолютно всички полезни вещества, които се съдържат в ламинарията, напълно в органичен и в естествен вид. Как работят продуктите на Вертера? Дават на организма ресурс, който сам да разпределя според нуждите си. Тоест, това е един умен продукт, който, влизайки в нашето тяло, започва детокса, едновременно с това се запълват всички дефицити и се активира регенерацията на клетките, защото фукоидана, който се съдържа в кафевите водорасли, стимулира нашето тяло да произвежда повече стволови клетки, и оттам тези стволови клетки като миграция отиват там, където има нужда. Един има нужда, да речем, има проблеми с стомаха, друг има проблеми с белите дробове, трети има проблем с кръвоносната система. Продукта, както казах, е изключително умен и той отива точно там, където има нужда, и по този начин се активира регенерацията и се достига до самолечение от самия организъм. Тоест, кафевите водорасли или продуктите на Вертера не са лекарства, които да лекуват определен проблем, а те дават среда на нашия организъм да се самовъзстанови по естествен начин и така ни възвръща естествения баланс в организма. И това е всъщност хубавото на кафевите водорасли и на продуктите на Вертера, че дава комплексно лечение или комплексно обслужване на нашето тяло, така че да го възстанови в естествената си форма. Това е базовия продукт на Вертера, който в продължение на 10 години само той се е предлагал в аптечна мрежа, но след 10 години компанията решава, че не е достатъчно само в аптечна мрежа и започва да го разпространява на принципа на предаване от уста на уста, директна продажба, за да може да достигне до максимално повече хора и да може да излезе извън Русия и да влезе в Европа и в други страни. Тук има само ламинария, 100% ламинария. И както казахме, ламинарията прави сериозен детокс, захранва клетката и активира регенерацията на организма ни. Има го в гел форма, има го и в лиофилизатна форма. Какво значи лиофилизатна форма? Със специална вакуум технология от гел формата е изтегляна водата и праха всъщност се пълни в капсула. Дали ще изберете гел формата или капсулната форма, абсолютно няма никакво значение. Просто при капсулната форма трябва да пиете повече вода, за да може да праха да стане под формата на гел в нашия организъм. Другия базов продукт е Вертера Гел Форте. Това е подсилена формула. Защо подсилена формула? Защото освен кафяво водорасло ламинария, има още едно водорасло фукус, който е изключително богат на фукоидан и стимулира много повече нашите стволови клетки да се произвеждат повече от нашия организъм и така всъщност да се активира по-усилено регенерацията на клетките. Тук има също лиофилизатна форма, затова избора е изцяло ваш, дали да е гел форма или капсулна формула. Освен ламинария и фукус, в усилената формула има и дихидрокверцетин. Това е изключително мощен антиоксидант. По принцип, усилената формула се препоръчва за хора, които имат сериозни здравословни проблеми и за хора, които нямат здравословни проблеми, но са над 45 годишна възраст, за да може наистина да въздействат по-активно за задоволяване на нуждите на организма, защото се предполага, че след 40-45 годишна възраст организма има нужда от много повече микро и макроелементи, за да функционира правилно и да не си казваме, като не боли нещо, то е от възрастта. Не от възрастта, а е от дефицити на
полезни вещества. Това е богатството на всички полезни вещества в ламинарията. Няма да ги чета, но има абсолютно всичко, от което има нужда нашия организъм. Всички витамини, всички микро-макроелементи, витамин B12, витамин D, микро-макроелементи, аминокиселини, въглехидрати, полифеноли, абсолютно всичко, от което има нужда нашия организъм, се съдържа в клетката на ламинарията и ние го получаваме в форма, в която да се усвои над 93%. Това е богатството на фукуса, също изключително много полезни елементи има вътре и всичко в органичен вид. И другия базов продукт е Angiolife. Тук всъщност, освен ламинария, освен фукус, имаме и червено грозде. И това е продукт, който се грижи за укрепване на нашите кръвоносни съдове и за поддържане работата на хомеостазата на организма. Пак се води лечебно-диетична храна, органична храна. Всички продукти на Вертера нямат никакви добавки като стабилизатори, като консерванти. Всичко е в органичен вид и за това се води жива храна, защото е абсолютно едно към едно, както е в природата. Само технологията, в която няма химична, няма термична обработка, позволява да го получим в естествен вид и да имаме такава голяма усвояемост. Серията Angiolife е предназначена за хора, които искат да се поддържат кръвоносните съдове, защото имаме 100 000 км кръвоносни съдове и ако ние не си поддържаме кръвоносните съдове, след време еластичността им намалява, образуват се плаки, така се появява високо кръвно, появяват се тежест в краката, разширени вени или подпухнали крака или задържане на вода. Но когато ние си поддържаме профилактично нашия организъм с Angiolife, всички тези симптоми просто ги няма. Ако вече ги имате тези симптоми, продукта също помага, но трябва да се ползват двойни дози, за да може по-агресивно да се действа и по-бързо да достигнете до своите резултати. Имаме много резултати с хора с високо кръвно, с разширени вени и проблеми с кръвоносната система. За съжаление, статистиката е безпощадна и казва, че причина номер 1 за смъртност в света са сърдечно-съдови заболявания. Реално ние го виждаме и около нас. Колко много млади хора на 35, на 40 години, за съжаление, губят своя живот точно от проблеми с сърдечно-съдова система. Затова е хубаво превентивно ние да се грижим, за да може да не достигаме до тези проблеми. И тук има статистика от Световната здравна организация, че 17,9 милиона души умират всяка година от сърдечно-съдови заболявания и 1/3 от тези смъртни случаи са преждевременни, т.е. на млади хора. Затова всички ние сме в рискова зона, за да се поддържаме и да не достигаме до тези състояния. Както казах, фукус, ламинария и екстракт от червено грозде. Понеже екстрактът от червено грозде съдържа кверцетин за укрепване на кръвоносните съдове, кверцетина е естествено кръворазреждащо вещество и затова хора, които ползват кръворазреждащи препарати химични, не се препоръчва да ползват Angiolife, защото се получава двойно кръворазреждане. Ние не сме лекари, които да кажем да си спрете химичните препарати. Това може да го каже само вашия личен лекар. Другия продукт, който според мен трябва да го има във всяко едно семейство или във всеки един дом, това е Vertera Sensation.
Това е един уникален продукт, който се грижи комплексно за всички нас, за целия организъм. Лично аз съм си го кръстила бърза помощ, но този продукт помага и за сериозни проблеми. Хора, които вече имат сериозно здравословни проблеми, Vertera Sensation наистина ги спасява. Vertera Sensation е хубаво да се ползва профилактично поне 3-4 пъти в годината, за да се предпазим от сериозни заболявания, защото когато имунната ни система е отслабнала, при един рязък стрес ние можем да отключим диабет, можем да отключим автоимунни заболявания, може да отключим също рак. А когато превентивно ползваме Sensation, ние се защитаваме, получаваме един защитен чадър, че няма да ни се случи нищо лошо. Също Vertera Sensation, както казах, можем да го ползваме и когато усетим грипни състояния, висока температура, настинки или преумора, или от недоспиване на следващия ден, не се чувстваме добре, просто вземаме 2 таблетки през 2 часа и много бързо ни възстановява и не позволява вируса да се развие и дава изключително много енергия. Това наистина мога да кажа, че е ново качество на живот, защото когато ни хванят някакви грипни симптоми или някаква настинка, обикновено 90% от хората какво правят? Или тичат до аптеката да си купят някакъв химичен препарат, който да ги възстанови, или тичат до личния лекар и излизат пак с рецепта, с химични препарати. Но знаете ли, химичните препарати да, потушават симптома, но натоварват изключително много и черния дроб, и бъбреците, и след това никой, за съжаление, не прави изследвания какви последствия водят химичните препарати. Докато продуктите на Vertera, абсолютно всичко е 100% органик и нищо излишно не остава в нашето тяло. Организма се взема това, от което има нужда, а всичко останало излиза. И в момента, както сме в преход лято, есен, зима, изключително е подходящо да се ползва този продукт, за да може да се стабилизираме имунната система и да сме далеч от всички вируси, бактерии, патогени и неблагоприятни ситуации. Една опаковка се ползва за 1 месечен курс, профилактичната доза е 1 таблетка 3 пъти дневно и реално се препоръчва препоръчителен прием профилактика 1 месец през 2-3 месеца. А когато става въпрос за проблем, тогава се вземат двойни, понякога и тройни дози. Имунитетът е единственото нещо, което може да ни предпази от болести, защото много са причините ние да имаме слаб имунитет. И над 50% от състоянието на имунната система на човека се определя от неговия начин на живот. И най-опасните врагове на имунитета, това са стресът и недоспиването. Всички живеем в стресова ситуация. Особено хората, които живеят в големите градове, винаги сме в стрес. Другото, което води до смъкване на имунната система, е небалансираното хранене, защото храната е изключително бедна на полезни вещества и особено пък когато посягаме към бързото хранене, тогава наистина изключително много вредим на нашата имунна система. Също захарта смъква много бързо нашата имунна система. Лошата екология около нас, казахме го, въздух, вода, всичко, което е около нас, смъква нашата имунна система. Заседналия начин на живот, лошите навици, които имаме, цигари, алкохол, прекомерни физически и психически натоварвания, това са все външни заплахи и трябва да се борим с тях, но не трябва да забравяме и укрепването на организма ни
вътре, стабилната имунна система всъщност ни държи далеч от всички болести. Всички наши продукти имат световни стандарти за качество и гаранция за безопасност на качеството на продуктите. Това е накратко за продуктите. Вярвам, че съм ви била полезна и ако имате нужда от повече информация, обърнете се към човека, който ви е поканил, за да ви даде по-детайлна информация за продуктите. За всички продукти имаме PDF формат презентации, които са достъпни абсолютно до всички хора. Но тук идеята беше да ви запознае с философията на Вертера. Вертера е клетъчна храна или лечебно-диетична храна, която едновременно чисти организма, едновременно захранва нашия организъм с повече от 140 полезни вещества и дава ресурса на организма да се самовъзстанови. Тоест не е лекарство, което да лекува определен проблем, а е клетъчна храна, която възстановява естествения баланс в нашия организъм. Както казах в самото начало, аз повярвах или дадах шанс на продуктите, защото чух уникални резултати и за моя радост резултатите много бързо дойдоха и при мене, след като започнах да ги ползвам продуктите, и за това ние имаме изключително много резултати от всякакво естество и хората, които за първи път чуват за Вертера, може би ще си кажат, бе, как един продукт пък действа за толкова много различни заболявания. Пак ще повторя, Вертера не лекува нищо, Вертера възстановява естествения баланс в нашия организъм. Щом сме загубили баланса, значи или имаме много токсини в организма, или имаме дефицити от микро и макроелементи и организма не може да се самовъзстанови. Когато ние изчистим организма, когато го нахраним клетката с всичко полезно, организма вече има ресурса и силата да се справи с всичкия дисбаланс, който ние сме го докарали вследствие на нашия начин на живот. Сега е време да дам думата на някой от вас, който да сподели свой резултат, през какво е преминал, как е достигнал до Вертера и как се чувства в момента. Кой иска да сподели? Има хора тук, които имат резултати. Може да си включите микрофоните. Да, Живка се включи. Заповядай, Живе. Можеш да си включиш и камерата да те видим. Колко си хубава. Няма да мога сега в момента. Имам други ангажименти. Извинявайте. Другия път. Добре, добре. Слушаме те. Някой друг говори вместо мен. Някоя друга Живка. А, да, Живка, друга Живка ли? Добре, Живе, Да, да. някой. После ще дадем думата и на другата Живка. Здравейте. Извинявам се, нещо не е добре лампата. Да. Да, по-добре да изключа видеото, че нещо не се харесва. Видеото е супер. Супер Така ли? Супер, Севишко, аз е свежичка. Здравейте на всички. А, Аз съм партньор на компания Вертера от 5 години. Аз и моето семейство имаме страхотни резултати, но в момента искам да ви кажа, да ви запозная с моя последен резултат. През последните 4 години започнах рязко да качвам килограми и да се задъхвам при елементарни движения. Не съм си променяла начина на живот. По цял ден в офиса не закусвах, вечерях. 2 пъти седмично, т.е. само вечерях. 2 пъти седмично на йога, 2 пъти седмично на плуване. Тъй като имам имплант на лявата тазобедрена става, не мога да тичам, не мога да карам колело, не мога да ходя на фитнес. Малко съм ограничена в движенията. В този период, тези последни 4 години, когато почнах да качам килограми, пробвах много диети. Едната от които на доктор Емилова, на чай и плодове само, но за двуседмичен глад, освен 200-300 грама да сваля, нищо друго не се получи. Нямаше абсолютно никакъв друг ефект. През януари 23 година реших, че съм много болна и най-накрая трябва да посетя лекар все пак и отидох да се консултирам с ендокринолог.
Тогава ми направиха множество изследвания, с което беше потвърдено, че съм в състояние на значителна степен на инсулинова резистентност. Инсулина в кръвта ми беше 2 пъти по-висок от референтните стойности, а показателят ХОМА при оптимална чувствителност, който трябва да бъде единица, при мен беше 15. Много хора може би знаят, аз не знаех до тогава, че инсулиновата резистентност е състояние, при което мускулите, мазнините и черния дроб не разпознават добре инсулина, който им носи глюкоза и започват да го игнорират. Това означава, че не може да се използва глюкозата в кръвта за енергия и така тя остава в кръвта. Така глюкозата се натрупва под формата на мазнини. За радост, инсулиновата резистентност не е заболяване или някаква специфична диагноза, но последиците са много големи, като започнем от надаването на тегло, възпаление, хормонални нарушения, и всичко това води до близо 13 вида рак на организма. Също така има много силна връзка между инсулиновата резистентност и влошаването на качеството на мозъка. Може да се развие болестта на Алцхаймер. Причината да се развие инсулинова резистентност при здрави хора са преяждането, както аз вечерях само и ядях само веднъж, липсата на физическа активност и стрес. След като научих за всички тези лоши неща, аз реших, че трябва да се подложа на медикаментите, които ендокриноложката ми изписа. Дадох около 500 лева за медикаменти. Започнах да ги ползвам стриктно по график. След втората седмица състоянието при мен беше още по-зле. Аз легнах на легло, не можех да ставам 2 дена, след което се оказа, че имам страшно високо кръвно. Консултирах се с нея, намалиха някои лекарства, други спряха. След 1 месец, след като бях излязла буквално от строя, всичките тези медикаменти се озоваха в контейнера, в коша за отпадъци и реших, че аз сама трябва да си помогна, не да разчитам на доктори, които искат да ми решат един проблем, пък ми нарушават организма като цяло и аз ставам неработоспособна. Тогава вече се бях записала в Академията за хомеостаза към Вертера и започнах обучението и видях къде са моите пропуски. Оказа се, че има решение за моя проблем да изляза от това състояние и това е балансирана диета, движение и качествен сън. За да изляза от това положение, много ми помогна и маратона, който също беше организиран от компания Вертера. Под ръководството на доктор Федченко стриктно спазвах режим на хранене, движение и сън. Имах възможност да задам въпроси, на които доктор Федченко лично ми отговори. И след като тя се запозна с моя здравословен проблем, тя ме увери, че при стриктно спазване на диетата след 4 месеца аз ще изляза от това състояние и хормоните ми ще заработят в синхрон. Разбира се, в този режим бяха включени продуктите на Вертера. Действително, след 4 месеца резултатът е 12 кг надолу. Инсулина ми, показатели ми в ХОМА са в горна граница, но вече съм в граници, а не извън тях. Побирам се в любимите си рокли, които висяха в гардероба. Добих малко повече самочувствие, че мога да се справя и че това не е нерешим проблем. През лятото продължих да се храня по същия режим, като... Тук нещо си включи, извинявайте. Като включих кафе вече, веднъж седмично си хапвах сладкиши, хапала съм сладолед, филийка хляб, но и през лятото нямах йо-йо ефект, не съм качила и грам, независимо, че нали си позволявах тези неща, които са в крайна сметка живота е един, трябва да си позволяваме и такива пикантирии. Сега смятам есента наново да започна 2 месеца този режим и смятам, че вече напълно ще вляза в норма.
Супер, супер. Да, Просто искам на всички да кажа, че приема на Вертера само не е лекарство, което да ни реши даден проблем. Трябва наистина да живеем здравословно, което включва качествения сън и движението, и приема на Вертера, и балансираната храна. да, Да. да. Благодаря ти много. Да, комплексно е. Ако цял ден седим на дивана и ядем вертера, със сигурност няма да имаме тези резултати, които не се иска, но ако се движим и синът ти има много хубав резултат, сега се сещаме за него. Искаш ли да споделиш за него, за операцията, за... Да, в смисъл, че Да. покрай него започнах да ползвам Вертера. Той имаше операция, която 6 месеца не зарастваше. На много неприятно място. Бях се превърнала на санитарка в къщи и така се запознах с Вертера случайно. Т.е. ми дадоха брошура, в която едно изречение ми направи впечатление, че Вертера възстановява клетките. И аз веднага реших да опитам. Първо започнах да приема шейка, т.е. Вертера на шейк, тъй като той не обича морска храна. След време започнахме да налагаме операцията с този основния гел, който тогава бяхме взели. И за мое очудване, след 10 дена операцията се затвори, до ден днешен нали, няма никакъв друг ефект. Дали нямаме лош ефект, т.е. да се е отворила, да е имало някакво натрупване. Просто абсолютно всичко се изчисти, но той продължи близо 3 месеца да взема Вертера като гел, който консумираше. Нали. Мгм. Това е чудесен резултат, просто аз не вярвах и тогава де факто повярвах във Вертера и започнах да го ползвам и аз. То винаги трябва да има причина, да. Ами, чудесно, благодаря ти много. Ти имаш и още Аз имам резултати, но още резултати, но ще прозвучи малко това странно, че може би всичките резултати са на мен, но надявам се някой друг път да се включа. да, В ще смисъл, се че аз включи. имам проблем с... имам гръбначно изкривяване, постоянни болки в кръста имах. След като почнах да пия Вертера и най-вече Артропласт, забравих за тези болки, започнах да ходя по-рядко на масаж, където ходех задължително всяка седмица, защото петъка вече не можех да спя вечер от болка. И това е страхотен резултат, нали, за мен. И, нали, но всички неща по малко се случват. И така че доверете се на Вертера, наистина работи. Тоест, лека по лека организмът ти влиза в баланс. Това е Да, всъщност да, истината. Да, да. да. Не става от раз, просто иска време. Иска Мгм. време, да, точно. И постоянство, и дисциплина. Добре, благодаря ти много, И аз ти Живе. благодаря ви, че ме слушахте. Хубава Да, вечер. благодаря много, лека и на тебе. Другата Живка, ако иска да се включи или случайно се стана, не знам какво стана, или кой иска да се включи да сподели резултат. Мария, да, заповядай, Мария. Здравейте! Здравей, Мария. И Еми, Ема е зад Лазар е там. Здравей, Еми. Гюнас, чудесно изглеждаш. Благодаря Поздравления! ти. Ами Благодаря аз искам да споделя резултат най-вече с тая малка хубавица. Това беше, което ме стимулира да започна с приема на Вертера, понеже тя е изключително много боледуваща. Почти на всеки 3 седмици взимаше антибиотици, ангини под всякаква форма и купувахме, винаги съм била привърженик на някаква превенция, купувахме винаги скъпи добавки, няма да изброявам на кои фирми, но от най-добрите и всичко беше с някакъв временен резултат. Пак опирахме до доктор, до педиатър и винаги накрая вече се чудеше какво да ни предписва жената.
От януари месец започнахме да й даваме Sensation, после Forte с черето, което е... Хубаво е. Хубаво е, ето чуйте, хубаво е. Тя на много малко неща казва, че са хубави. И от януари месец, откакто започнахме да ги даваме, смело мога да кажа, че не сме ходили на педиатър, дори на личен доктор. С Sensation се справяме и с гелчето. Нали, когато се почувства, че има някаква вирусна атака, вдигаме дозите. Тя сама си го взима, даже не напомня. Така, вече ще стане почти година, което за нас е рекорд, нали. Тя всъщност миналата година беше първи клас, при това стресово, нали, ново училище, не е в детската градина, но не е отсъствала по болест нито един ден. И няколко дни, защото не знаеш. То беше друг Да. друг повод да беше. И така, другия щастлив повод е нашата баба. Тя като живито имаше така високи нива на глюкоза в кръвта, чувстваше се отпаднала, нямаше сили и като започна с гелчетата, сега се чувства много по-добре. Хапва си всичко, мери си всяка сутрин глюкозата и всичко е наред, което за нея, нали, е... Сега както тя обича много плодове и грозди, си позволява и смокини, всичко забранено, нали, и сладичко си хапва и е добре, има повече енергия, а тя също, нали, използваше и скъпи продукти, хранителни добавки, но както самата тя казва, с Вертера има най-добър ефект. Другата ни баба, тя пък с такъв хроничен запек, дори на медикаменти всеки ден по този въпрос, беше сега съвсем само с гелчетата и без проблеми. Така че продуктите работят. Стига, нали, да им се доверим и да започнем да ги консумираме. Точно така. Благодаря ти много, Мария, за споделения резултат. Наистина децата много проблеми имат, като тръгнат на градина, на ясла. Затова на училище ето превенция с форте череша или с детските палчове или с сенсейшъна, за да се стабилизира имунната им система. Кой иска да сподели резултат? Кой иска да се включи? Татянка, да, заповядай. Заповядай, Татяна. Здравей у нас. Здравей, здравей. Добър вечер на всички. Днес искам да споделя резултат при голямата ми дъщеря. Ще започна от там, че първото, което имаше причина, поради която се обърнахме към Вертера. Това беше това, че още като беше на 7 клас и поставиха диагноза Хашимото. Нали, там приложено било медикаментозно лечение, после тя ги спря всички видови хормони, потърсихме алтернатива някаква, нали, добре се повлия, намерихме решение, но дойде от момента, в който тя се омъжи, поискаха да имат дете и се оказа, че има проблем, не може да се бременее. И нали, там обикаляха лекари, не ни споделяха нищо до определен момент. Като един път бяхме се прибирали от Търговище от едно нашето събитие и тя изведнъж ми каза, вика, мамо, аз ще ям тези водорасли, вика ми, добре. И нали, като се прибрахме вкъщи, тя веднага отвори всички видове брошурки, информация взе да търси, да чете, избра продукти, които поне на, как да кажа, поне на преценка подходящо за нея, била се ориентирала към базовите продукти. Това е Вертера Гел, Форте Оригинал и Сенсейшън. Само попита, мамо, това дали мога да го ям? Викам, разбира се. И другото, което ми каза, вика, мамо, аз вика толкова време нищо не съм правила по въпроса, защото спряла всички видове лекарства, химии, караше така на някакви, нали, диети постоянни.
И тук ми каза, вика, мамо, толкова време нищо не съм правил по въпроса. Първо, вика, ще ходя да се направи едно изследване, да видя какво е положението. Пусна едни изследвания и интересното ми беше това, че казаха, че има хипофункция на щитовидна жлеза и има ниско желязо. Никой не е споменавал, че има Хашимото. Пак бяха изписани там хормони, елтироксин и желязо от аптеката. Прибра се вкъщи и сподели ми това нещо, на което аз си казах, викам ти, ако искаш, няма ти се меша, ако искаш ги приемай тия лекарства, но нали, все пак да се знаеш как да приемаш правилно, когато взимаш и вертера. И започва да яде вертера, много стриктно спазваше всичко това. След един месец отива да си пуска изследване за нейно очудване и за очудване на лекарката. Оказа се, че всички изследвания са в идеална. Просто нямаше никакви отклонения, нито вляво, нито вдясно, всичко беше в норма. Лекарка така я изгледа, каза, вика ми, това, което виждам сега, с това, което съм ти изписала за толкова кратък срок, няма как да се случи. Явно помисля, може нещо друго да прави. Правете там каквото си правите. Ако правите, след един месец ела пак. На следващия месец отива, същата рата, дори сестрата, нали, която взимаше там, я приемаше, нали, направи впечатление, маги толкова добре изглеждаш, толкова една сияеща, весела, усмихната. Какво правиш, момиче, вика, изглеждаш много добре, и тя тогава каза, вика ми, ям тук едни водорасли. Какви са тия водорасли? Ви каза вертера. На което сестрата каза, вика, аз съм слушала за тези водорасли. Единствено, което мога да ти кажа, каза, че не съм ги опитала, но мога да ти кажа, стига да имаш възможност, не ги спирай. И вече тя по-смело така, нали, знаете, с лекарите, така хора много трудно споделят тези неща, защото очакват съвсем друга реакция. Критика. Да, точно така. Но влизайки в кабинета на лекарка, показа, нали, резултати, което вече така с лекота сподели, викат, всичко това се дължи на това, че приема продукти на вертера, което лекарката я подкрепи, каза, момиче, вика, изобщо не ги спири, просто си гледам какво се случва. И вече след 6 месеца, нали, като вече се регулира там и щитовидната жлеза, вече си влезна в баланс, както се казва, изчисти тялото и някъде след 6 месеца, мисля, че беше, обяви, че вече е бременна, чакат бебе. Бяхме много щастливи всичките. Просто си спомням, тя изкараше изключително лека бременност. Дори самата тя каза, понеже беше наблюдател на това, нейната и търва как карала нейната бременност. Децата им 1 годинка разлика. Тя все беше болна, все беше на леглото. Един път дори пита лекарката, вика, ма лекарка, вика, доктор Киви, аз толкова добре се чувствам, това нормално ли е? Нали, че другите так как припадат и лекарка каза, вика, вика, момиче, всичките се чувстват така, вика, ще бъде идеално. И понеже детенцето вървеше едричко, така, самата тя е дребничка и лекарката ли каза, че аз съм привърженик, нали, майките да раждат по естествен път, но вика да не рискувам, ще си правим сексо, което Магдалена така не е много така приела новината и вика ми, каквото кажете това. Но бебката реши, че ще се роди както трябва, истински юнак. Мъже, докато закарал до болница, след 15 минути тя вече беше станала майка. Много леко роди. Много бързо се възстанови. Продължи да яде вертера. Малки, като се прибраха от болница, първата рата, топнахме от бибероната да се лизни от вертера, нали, да си го усети вече сам вкуса. И първото, което още преди да навърши 4 месеца, нали, водиха го при педиатър, много добър педиатър тук в Пазарджик. Магдалена сподели, че много му течат ли, вика, това нормално ли какво, и просто лекар вика, просто това дете вече готово да го захраните за друга храна. Прибраха се вкъщи, маги как не го сподели това нещо. Втората стъпка, взимам си детско палче и пробвам детско палче. Значи от тогава това дете един ден не е спряло да яде тия водорасли, сега вече си пуснахме вече и форте
ябълка, това му е любимото, и вишнята, значи може да яде по 3-4 такива кафяни лъжици, не кафяни, чайни лъжици, но не е така да се лакоми, значи той знае кога да ги спре. И съвсем наскоро тук беше случай, понеже му ничат зъбки, сравнително леко ги изкарва, нали така, но тук може и някой вирус така лекичко го закачил. И като дойдоха в нас, гледам така детето малко умърлушано и викам, дай да му дадем сенсейшън, и листрихме 2 таблетки, викам, поне като топи с пръч от нещо да попане там по пръста. Тупна пръща, викам, ай бабо, сега да го лизниш. Тупна пръста, лизна и после с неговата ръка хвана моята ръка с лъжица, цялата лъжица бутна в устата, оправи тук трохичките, изпи водичка, до там беше. Така Колко, че на колко години е? Ами Момент. сега годинка 4 месеца, годинка и 5 месеца ще направи. Супер. На Супер. 1 май се роди. Да е живо и здраво. Браво на майката, че е взела решение и се е доверила на Вертера, защото много са малко, за съжаление, младите хора, които се доверяват на Вертера, а имаме толкова много резултати. Имаме и много други резултати на млади момичета, които се доверяват. Но наистина трябва да се даде гласност, за да може, нека да си следват инструкциите на лекарите, но успоредно с това да ползват и Вертера, това ще е само в тяхна полза. Това Абсолютно. е препоръката моята към всички Но млади просто да хора. ви кажа, нали, понеже гледам и сравнявам с другите деца, те са горе-долу така връстници на Максимилиан, просто видимо това дете по-развито, по-будно, умствено така, как да ви кажа, по-адекватно според другите деца. Това е моето наблюдение. Първото, което той дори на 11 месеца проходи от раз буквално. Сега вече опитва се да говори такива думи, които вече можеш да ги разбереш. Това По е. принцип, децата до 3 годишна възраст им се развива главния мозък след като се родят, и когато ядат, майките ядат Вертера, органичният йод захранва мозъка и нервната система, и когато и на детето се дава, по-бързо се развиват всъщност тези когнитивните функции на децата и наистина са по-будни, по-живи, по-активни, по-бързо се обръщат, по-бързо започват да ходят. Просто с няколко месеца се изпреварват действията им, както са по картотека, нали? Там на 3 месеца какво да правят, на 6 какво трябва да правят и така нататък. Определено се вижда тази разлика при децата, които ползват Вертера. Затова Това исках да споделя и просто така един апел към всички родители, към баби, към дядо си, просто насърчавайте и себе си, и своите близки. Просто няма по-голяма радост да си имаш здраве и да си имаш здраво дете, където просто много лесно се гледа. умно и активно, Да, нали? да, Да, точно супер, така. супер. Другото, което сега ще ви кажа едно нещо, което ми направи впечатление, какви са му вкусовите предпочитания. Значи обича хубава храна, такава, където, нали, има нещо пресничко, зеленчуци, плодове. Дори вчера си яде таратор с чесън, с чесън, с такъв кеф и желание го изяде, но попадни ли го в устата нещо сладко, веднага го изплювай. Другото, което го изплеси езичето, и да му изчистите езичето. И сладко изобщо не го признавам. Това искам да кажа, това прави впечатление. Че сладкото изобщо не го блазни, както другите деца на неговата възраст ядат вече вафли, брауни, какви ли не неща. Той просто игнорира тази храна, което чудесно. Начин не иска да взема вредните храни, което е чудесно. Да, Супер. да. Сега ти беше споделила, че имаш позната, която има доста сериозни проблеми с резултати, с ставни проблеми и с сънна апнея. Да. Това е един наш партньор от нашия екип. Така, преди 1 година си видяхме за пръв път и човека тогава споделил, нали, че има болки постоянно в стави, влакът ни те стави в колената и те са постоянни. Значи, откакто приема Вертера, тогава яде само базовия гел,
Forte оригинал, Артропласт и Sensation, значи болките ги няма близо вече една година. И другото, което много добре се повлия, буквално може да се каже, че решен е проблем с сънна апнея. Нали, жена му ми го сподели вчера, нали, резултата да го споделя тук при срещата. Просто много спокойно диши и много спокойно спи, което по-рано, преди една година, просто беше невъзможно. Какво каза? Приема базов гел, форте и артропласт ли каза? И Да, сенсейшн. Артропласт и Sensation приема. Заедно. Да, В да. големи Това, ама той дози. е голям мъж, така, балкански мъж се казва, 2 метра висок. А да ви кажа, кога го видях първия път, така ми се видя малко и така е поддут и подпухнал, буквално подпухнал. Постоянно така усеща се, че усеща някаква умора, но сега просто една година преди 2 седмици се срещнахме пак. Просто корена разлика има с това, което беше преди една година и къде. И човека продължава да яде водорасли. Дори сподели още един резултат, но ще го оставя за друг път. Може би той лично ще иска да се включи да го сподели. Просто се радвам на тези хора, които се доверяват, правят, защото преди всичко трябва да си имаш действие, а не само да правиш и чакаш резултат. Трябва да действаш и по-голяма отговорност, нали, като дисциплина. Трябва да правиш това, което трябва да направиш, да се получи това, което искаш да се получи. Това е. Но така, пак ще повторя, може би вече многократно, вертера не е лекарство, вертера е клетъчна храна. Храна за нашата клетка. Затова, когато си разрешим проблемите, когато вкараме организма в баланс, ние не спираме да ядем вертера, защото това ни храни клетката. Храната ни дава храна за стомаха, но до клетката отиват не повече от 5%, а вертера ни дава храна за клетката. И ако искаме да сме здрави и да се радваме на живота, просто това е доживотно като начин на живот. За това не е да си решим проблема и после да ядем каквото не душа са, където се казва, и след 1-2 години пак да се върнем в изходно положение. Защото клетката трупа недостиг, трупа дефицити, трупа токсини и пак реално се връщат същите здравословни проблеми. Ами, Да. Гълнас, може ли малко така да добавя, може така на някой да светна, нали, как точно работи тази клетъчна храна? Просто ние не си го замислим за това нещо, но всъщност нашия организъм през целия си живот изпълнява само две функции. Да се храни и да се детоксикира. Нищо друго не прави. То е заложено, нали, в механизма на как нали, нашия организъм как работи. И като получава тази храна, всъщност тя получава всичко наготово. И се спестява огромно количество енергия и време и сили, всичко това да се усвои, всичко да се преработи, да се разпредели където трябва, ако има нещо, защото зависи какво е извадило от другата храна, нали, организма, като ресурс. Всичка тая сила, всичка тая мощ отива да се, първото, което да изчисти организма и да се регенерира. Това така работят продукти. Да, точно така. Храната, аз с моята майка, като си споделям те неща, тя вика, Таня, не само вертера трябва да ядем. Дори само и вертера да ядеш, няма да умреш от глад, повярвай ми. Абсолютно, абсолютно. Той има такива партньори, които по 40-50 години, 50 дена са само на вертера и са живи, здрави и нищо им няма. Благодаря ти много, Татянка. Следващия път ще споделиш, ще поканиш тези хора на живо да си споделят резултатите. Добре. Да. Сега чухте наистина много резултати и сега всъщност от вас зависи какво ще направите с тази информация. Първото е да предприемете действия и да дадете шанс на вертера да поддържа вашето здраве. Ако сте го загубили, да го възстанови и след това да продължите да го поддържате. Втория вариант е
просто да не направите нищо и тази информация, която чухте, де-факто да не я използвате и да се въртите в вашата въртележка, медицина, аптека, специалисти, скъпи изследвания и така нататък. Затова избора е изцяло ваш. Кой е нашия клиент? Всички хора на тази планета Земя, току-що родени бебенца, бременни, кърмачки, възрастни, млади, стари, абсолютно всички хора могат да ползват продуктите на Вертера. Няма таргет, няма ограничение. Затова ние, тези, които сме приели мисията Вертера, споделяме на всички хора, за да се запознати с клетъчната храна и наистина да дадат шанс да си подобрят здравето. И когато ние споделяме и привличаме нови клиенти, това на нас ни носи доходи. Затова, ако искате да печелите допълнителни доходи към вашата заплата, направете си регистрация безплатна към сайта, обърнете се към човека, който ви е поканил, за да ви даде линк, за да си направите безплатна регистрация и споделяйки своите резултати на вашите приятели, регистрирате ги и тях и така всъщност изграждате мрежа от потребители, от които печелите доходи. И е много лесно да се изгради бизнес, когато споделяме. Споделяме нашите резултати. Ние ежедневно споделяме приятните неща, които са ни се случили. Гледали сме хубав филм, купили сме си нещо хубаво и ефтино в промоция и ние споделяме. Така реално, споделяйки за Вертера, ние печелим пари. Докато споделяйки в кой магазин, какви промоции има или еди коя си книга е много хубава, вземи си, или еди кой си филм е много хубав, гледай го. Така, когато ние споделяме, нищо не печелим. Но когато споделяме нашите ползи и как са ни помогнали, как са ни подобрили здравето и помагаме на нашите приятели също да си подобрят здравето и това на нас ни носи доходи. Какво да направите? Да поискате от човека, който ви е поканил тази вечер на презентация, линк, за да може да се регистрирате безплатно в сайта и да ползвате продуктите с 30% намаление и да се възползвате от всички акции на компанията. В момента до края на месеца има изключително изгодни акции на половин цена и също има една акция 3+1, т.е. поръчвате 3 продукта и четвърти получавате подарък, ако поръчката ви е за 20 точки. Затова обърнете се към човека, който ви е поканил да ви избере най-подходящата акция за вас, така че да дадете шанс на продуктите и да усетите, що е то истинско здраве. Продуктите работят на 100% с доказани резултати, затова доверете се и го направете сега, защото човека има навика да отлага. Това е състояние на нашия ум. Нещо много ни харесва, но ще го направя утре, в други ден, в други ден, в други ден и така никога не идва деня и нашето здраве всъщност се влошава. Затова предприемете действия сега, веднага, за да не ви подведе ума и да отлага вашето решение. Обадете се на човека и поискайте линк и си направете регистрацията.